di nuovo. Dai, già il signale. Schmack. Полный его зуб, брат. Врубсук, врубсук, само. Не, то не действует, кто я включен, мой. Бе, действует, бе. Как? Галерия, та, дай малку бесплатно. Зато на свой дитя, да. Българскую искусство. Между тем, мисля, че обръцата по-честно си. Нищо, чакай сега. Трябва един специален, специален ефект. Поздрав с златна белка. Не работи. Така, момент. Специален ефект. Това беше слънчевото затъмнение. Добре сме. Неопределено вече трябва да получим награда за късометражен филм. На годината. Ага. Нека да ви поздравим с нещо. Трима най-тримата ми с България. Защото с пистолет е станал най-готин. О, да. Уоу, мадафака. Училище по китара, разбирате. Само сега, само за вас. Нека ви изпеем нещо. Какво да бъде? Той е нов филм. Истина е стъклен дом, бе. Не, не. То са от стъклен дом. Вижте, има нов филм. Казва се, как се казваше, момент. Лов на дребни хищници. Не сме го гледали, но може да. Не знам. Велин, Жора и Петър молят, покажи, ако не се им са насладим. Къде? Така, значи, може би ще трябва да ви поздравим по повод букетче сухи незабравки с някой музикален поздрав. Трябва ГПЗ-то да снимаме. Какъв да бъде музикалният поздрав? 100 години всяка нощ бъдеше. Пам, пам. Тато бебе, ти до мене спеше. Тъм, тъм. Зачи ми писни от нас. После какво беше? Не знам, не се сещам. Както и да е. Нека снимаме попската. Жуто, езиковата снимаме тук студено ми. Какво? Езиковата ще снимаме тук. Ай, Макс, то някак. Добре. Жуто, и вътре ли е тук? Поздрав с Зора. Леко е тъмничко. Но знаете, че там винаги тече активен обществен живот. Както винаги, спряко. Поздрав с... Азис. Къде? Азис. Не ли кажеш, поздрав с Азис? Обичам те. Искам твоите ръце. Обичам те. Да милват моето лице. Обичам те дълбоко и аз без теб не мога. Пенят, в който ти реши да се трати и света дълбоко само за теб. Помисли, че всеки правото има пъти си. Това беше от нас, драги зрители. Довиждане за днес. Ще имам после. И да бъдеш щастлив.